Здравейте! Днес ще си поговорим защо нямате големи и силни трицепси и защо не се развивате силово на лежанката. Както знаете, лежанката е едно от упражненията, в което масово трениращите искат да успяват да прогресират силово на нея, но не знаят как. Трябва да започнете да натискате упражнения, които са спомагателни на лежанката, т.е. в този случай аз започвам в деня си за ръце с тесен хват лежанка. Това упражнение е перфектният старт за тренировка за ръце, защото е пълен еквивалент на нормалната лежанка и също така изгражда перфектно трицепса. Това е като цяло, което имах да ви кажа. Натискайте яко на лежанка, на всякакви спомагателни упражнения за по-силен трицепс и по-силен пекторалис. Ако искаш още подобно стойностно съдържание, последвай ме, коментирай и сподели това видео с приятел. Благодаря. И за финал малко ползинг.